Здравейте, казвам се Снежана Ангелова и съм агроном в Синджента от 4 години. Специализирам в сегмент семена и проследявам полетата засяти с слънчоглед. Хибридите от портфолиото на Синджента, които са подходящи за втора култура слънчоглед, това са Сумико и Суоми. И двата хибрида са от експрес технологията. Сумико е ранен хибрид, който се отличава с бърз начален старт. Той е ниско растение, което изключително бързо налива зърното. Това го прави подходящ за втора култура във всяко поле. Експертите на Синджента препоръчват Сумико и Суоми за втора култура на вашите полета.